Невена, здравей! Много се радвам, че се съгласи да се чуем и да запишем този отзив за обучението за консултанти по детски сън, който ти вече завърши. Първо, искам да ми кажеш няколко неща за теб като човек, защото аз, честно казано, не съм наясно какво точно си правила преди да родиш твоето дете, т.е. каква професия си имала, какво точно си работила, как е минавал един работен ден, как е изглеждало твоето ежедневие. Можеш да ми разкажеш с едно-две изречения? Да, разбира се. Значи, преди да се появи детето, общо взето, моето ежедневие беше доста еднообразно. Аз от доста дълги години работя като държавен служител. И общо взето започнах на една доста крехка възраст, около 24 годишна бях, когато влезнах в системата държавната и си представих, че поработа една-две години. Моя баща лека му пръст, вика: тате, влез за мъничко, ще поработиш малко, пък после ще видим, нали, нещо по-свободно. Аз съм такъв тип човек, че да седа на едно бюро закована не е моето нещо, но годините минаваха, аз така преминавах от една дирекция в друга, имаше някакви интересни неща и просто времето минаваше и докато се обърнах бяха минали 10 години. И преди да се появи детето, бях решила, че ще променям живота си по някакъв начин, че вече ми е омръзнало това нещо, което правя там и това ежедневие. Но се срещнах с моя сегашен мъж, решихме доста бързо да имаме дете и прецених, че на този даден момент е по-добре да остана там. Но честно да си призная, наистина последните няколко години ми беше много трудно. Много трудно ми от гледна точка, че това е много монотонна и еднообразна работа, която наистина в един момент просто те побърква. Ако не си такъв тип човек, аз определено не съм човек, който обича да седи на едно място. В смисъл, едно място без да има комуникация с други хора. Там работиш просто на един компютър. Да, с колегите общуваш, но това е единственото нещо, което правиш. Добре, а сега по време на обучението ти беше по майчинство или на работа? По майчинство съм вече една година, моята дъщеря на години и 3 месеца. Може би това ме накара да съм още по-убедена, че искам да го запиша. Имам времето, за да му обърна на наистина внимание и да го уча, защото иначе според мен ще да ми е много по-трудно, ако бях и на работа. А и нямаше как да ви срещна. Със сигурност чела съм и преди това, срещала съм ви преди да имам дете, нали, виждала съм ви, но тогава нормално живота ми беше на друга страна и може би нямаше да се замисля така, докато не съм се сблъскала с проблемите. Добре, а ти всъщност трудно ли ти беше да съчетаваш майчинството и това да си гледаш детето с това да преминаваш през обучението? Признам си едно, и може би това е моето мнение, ако си сам и ако си гледаш сам детето, според мен ще ти е доста по-трудно. Аз имам помощта на майка ми, която е с мен, нали, през седмицата е с мен постоянно и със сигурност това ми даде много повече спокойствие и много повече време, за да мога да обърна внимание и на учене и отделно, разбира се, и на консултациите, които правихме в стажа. Мисля, че ако си сам, става въпрос да си гледаш сам децата, със сигурност ще ти е много по-трудно. Не казвам, че е невъзможно. Има много организирани хора, които могат всичко да направят. Доказаха дори в курса. Има такива момичета, които познавам. Но не всеки е такъв. Може би аз за себе си казвам, че ще да ми е по-трудно. Определено. Да, всеки трябва да си знае силите. Съответно, ако нямаше тази помощ, ще да ти се налага да го правиш това събота и неделя, когато му помага, или вечер, когато детето си легне, през деня, когато детето спи и така. Нали? То за всичко си има начин, но е факт, че е много по-лесно, когато имаш тази помощ. То ти го правиш така или иначе. И сега съм го правила, но определено е по-лесно. Но всичко може. Добре, а кое беше най-трудното за теб в това обучение? Кое най-много те затрудни? Може би преди да почнем да правим реалните консултации, когато беше стажа, имаше много огромно напрежение от гледна точка дали наистина ще мога да структурирам правилно консултацията. Това може би беше за мен най-трудното. Всичко останало някак си толкова добре беше подготвено от вас, че не има момент, в който нещо да не ни е било ясно в обучението и в задачите, които ни давахте преди това, за да имам притеснение. Единственото нещо, което беше, може би беше първата консултация на стажа. След това видях, че не е чак толкова страшно и че наистина умееш и обичаш да говориш. Аз обичам да говоря, обичам да комуникирам. Мисля, че нещата се нареждат. Това за мен беше най-трудното. Да, абсолютно е така. Добре, а в самото обучение
коя част за теб беше най-любопитна и най-интересна? Ще ги разделя последния начин. Периода на новородените бебета от 0 до 3 месеца, след това възрастта 3 месеца до към втората година и третата група е от втората година до 6-та година, когато бебетата вече се превръщат в деца. От тези 3 периода по възраст, за теб кое беше най-интересното по време на стажа да изучиш? Ами, може би втората. По време на стажа, извинявам се, по време на обучението. Да, ами може би втората група, защото разбира се попадат повече деца като различни възрасти. Най-интересно ти беше, всяка една възраст по-своему има такива различни специфики. Не, че новородените не са ми интересни, просто там, нали, след като минат някой ден на обучението, ще разберат, че е малко по-специфични и няма чак толкова мога да се разгърнеш до такава степен, докато вече след това, особено при по-големите деца, пък особено сега са ми много интересни, защото там вече говорим за по-зрели, по-има комуникация и сега, ако трябва да бъда искрена, може би последните са ми най-интересни. Да, защото има диалог с децата. Точно, да. Но по време на обучението, може би наистина този вариант, средния, който каза ти, ми беше най-интересен. 3 месеца до 2 години ти е било най-интересно. Добре. Тези допълнителни обучения, които ние сме включили, предполагам в началото, когато ти си записал, много не ти е било ясно какво точно ще съдържат. Но сега, след като вече всичко мина, какво е твоето впечатление за допълнителните обучения? Носят ли наистина допълнителна стойност към цялото обучение за консултанти по детски сън? И оправдаха ли твоите очаквания? Абсолютно оправдаха очакванията ми. Те за мен, ако наистина си решил това да ти бъде професия, е от огромна помощ. Защото няма да обяснявам какво е било обучението, но всяко едно за себе си беше изключително важно за точно тези етапи на децата за развитието им. Особено първите 2. Смятам, че без тях щеше да ни е много по-трудно, дори и в това да бъдем консултанти. Да. Защото иначе трябваше да ги минаваме допълнително. Разбира се, всичко е свързано с допълнителни разходи, което по-добре е да бъде включено в обучението и да имаме шанса, и най-малкото ние наистина имахме шанса да си зададем абсолютно всякакви въпроси. Бяха страшно отзивчиви всички, които ни обучаваха и ни преподаваха. Просто наистина без тях нямаше да е толкова пълно обучението. Така че със сигурност всеки един, ако избира един ден, нека да избере възможността да бъде с допълнително обучение. Да. Всъщност от цялата група само един човек не успя да се запише за допълнителните обучения, така че наистина хората виждат ползата от това нещо и искат да вземат и тези знания, защото на практика сънят е свързан с много други теми и извън темата, нали, само за сънят, трябва да се знаят и останалите теми, за да може да си вършим работата. Не просто да си я свършим, а да си я свършим по възможно най-добрият начин. Абсолютно. Това е крайната цел. Добре. Това бяха моите въпроси към теб. Има ли нещо допълнително, което се сещаш и би искала да споделиш? Аз искам да споделя само едно, че никога не съм била толкова щастлива и удовлетворена от обучение, което съм преминала през живота си. Казвам го наистина от сърце, защото сме учили до сега, знаете, всеки един от нас е завършил някакво образование, без значение какво е, но някак си всичко е било малко по задължение. За първи път в живота си завърших нещо, което ми доставяше такова удоволствие, че не го приемах като обучение, ами просто като нещо, което искам да правя цял живот, наистина. И не съжалявам нито за миг, че го направих и просто наистина благодаря от сърце за всичко, което ни дадахте за тези 6 месеца. И аз ти благодаря, Невена, за хубавите думи. Честно казано, не знам даже как да опиша начина, по който се чувствам само докато те слушам. Никога не съм си представила, че моят труд и труда на целия екип се оценява толкова високо. Винаги съм се надявала, че се оценява, но сега вече и като чувам, нали, обратната връзка от теб и всички останали, си давам сметка, че и вие оценявате всичко, което сме направили, че наистина
сме успели да дадем абсолютния максимум и това си проличава, което нали, може да ме прави само щастлива, не само заради това, че вие сте доволни, а че и вие излизате като завършени специалисти, с които аз лично и целият ни екип ще се гордее страшно много, че сте завършили при нас и можем просто само да се похвалим с вас.